Здравейте, приятели на Силен БГ! Днес по идея на един наш приятел във Facebook, на Facebook страница ни Силен БГ, ще ви покажа още едно упражнение за предмишница, което е наистина доста ефективно и не бях пробвал. Знаех го упражнението, само че до сега не се бях наканил да го видя как действа точно, но определено след като го опитах, ще го включа в деня, в който правя предмишници. Какво ви е необходимо, за да изпълните упражнението? Някаква тежест на първо място. Може да бъде дъмбел, може да бъде диск, както съм използвал аз, може да бъде бутилка минерална вода, може да бъде раница с тежести или с учебници. Изобщо каквато и да е тежест, която можете лесно да завържите с някакво въженце. Лесно. Както казах, трябва ви въже, около може би 50-60 см. Нужна ви е и някаква точилка или нещо друго подобно на това. Аз съм ползвал дръжката на една билярдна щека. Ето тук ми е завързаната тежест. Ето виждате. Това представлява, това е необходимото ви, за да изпълните това упражнение. В какво се състои то? Хващате, ще го наричам лоста, за по-кратко, защото той си е де-факто точно такова нещо. И от тук започвате да навивате с ръце, докато тежестта не стигне догоре. Старайте се да използвате предмишниците си, а не рамото или друга част на тялото. Наистина упражнението е доста добро. Ето виждате, използвам само 5 кг тежест, а пък е доста натоварващо. Това е изпълнението. Пак ви казвам, това са само 5 кг, а пък натоварва доста предмишницата. Ако правите стандартно сгъване с дъмбел, ще ви трябва доста повече от тези 5 кг. Аз, например, работя там с 10 или дори с 12 кг. Докато тук с по-малка тежест се постига доста добро натоварване, като може и в двете посоки, нали, да сгъвате и да разгъвате, но наистина доста от тези малки, но важни мускулчета, които отговарят за силата на хвата, за движението на пръстите и китката, се натоварват по чудесен начин. Това е. Благодаря на човек, който даде идеята. Това е от мен. Поздрав и успех!